Здравейте, кетч маняци! Вие гледате Христов Ринг и днес правим обзор на един от най-натоварените и качествени уикенди в модерния кетч, изпълнен с нови шампиони и шокиращи моменти. Всичко започна в петък с разбиване в Лондон. Предаването беше на запис. Там започна напрежението преди Night of Champions. То започна да ескалира в масово меле между Коди Роудс, Сами Зейн, Гюнтер и Оба Феми. А групата на MFT официално се разпадна. Сега очаквам другите тунганци да бъдат освободени скоро. Нямаха просто смисъл тая група. Събота вечер в Саудитска Арабия се случи история. Сами Зейн е новия неоспорим шампион на WWE, което малко ме изненада. Не очаквах точно на Сами да дадат титлата, но най-после Коди не е шампион. Надявам се това да не продължи до следващото разбиване, когато той ще си върне титлата. Но много вероятно е точно така да стане. Той спечели в епичен матч срещу Коди Роудс и Гюнтер. В същата вечер Оба Феми и Io Sky триумфираха като крал и кралица на ринга, докато Сет Ролинс успя да спре инерцията на Брон Брейкър в дълъг матч в стоманена клетка. После се оказа, че Брейкър май се е контузил отново. Неделята ни предложи истински маратон с две големи събития едновременно на AEW и New Japan. Forbidden Door. Уил Оспри победи Сурф Стрикленд в кървав спектакъл, за да спечели купата Оуен Харт и място в главния матч на Оуин на Уембли. Вечерта беше белязана от завръщането на Switchable Джей Уайт след повече от година отсъствие, както и от втората поредна победа на Мерцедес Моне в женския Оуен Харт турнир. В същото време в NXT Кендал Грей шокира света, като детронира Лола Вайс и стана новата шампионка на NXT при жените на Great American Bash. Тони Ди Анджело пък показа невероятна воля, защитавайки титлата си срещу Нарако, въпреки че се би с превързано око заради по-ранна атака с огнена топка. Ехото от уикенда продължи и в понеделник в Monday Night Raw, където официално бяха обявени два огромни мача за SummerSlam. Оба Феми, изненадващо, няма да се бие за световната титла, въпреки че спечели крал на ринга. Това е много интересно решение. Оба Феми ще се бие срещу Брок Леснар в Hell in a Cell. Ад в клетка. Роман Рейнс ще се бие срещу Сет Ролинс за световната титла в тежка категория. Интересно развитие на нещата. Не знам защо на Оба Феми все още не му дават тайтъл шот. Мисля, че си е напълно готов. Io Sky ще се бие срещу Лив Морган на SummerSlam. Там нещата са в голяма степен ясни. Не знам защо бутаха Лив до финала на Queen of the Ring. Може би за да създадат напрежение между нея и Io Sky. Но не мисля, че беше нужно. Имат време до SummerSlam да го създадат. Какво друго се случи този уикенд? Гледахме наистина интересни двубой в трите големи pay-per-view-та. Night of Champions, както казахме, Оба Феми, очаквано, поне за мен най-логичното беше Оба Феми да победи Джей Усо и да спечели крал на ринга, защото Джей Усо за какво му е още един тайтъл шот, не знам. Въпреки че накрая може да се окаже, че Джей Усо ще получи такъв за сметка на Оба Феми, който ще трябва да се бие пак с Брок Леснар. Не е лошо съперничеството между Феми и Леснар и не е разрешено все още, но мисля, че Оба Феми си заслужи, спечели турнира, трябваше да получи. Не знам сега какво става всъщност, дали той по-нататък ще може да използва победата си в края на ринга, за да атакува световната титла, да не е точно на SummerSlam. Можеха да му дадат матч в първична сила, примерно, за световната титла, ако не искат да е на SummerSlam. Не знам общо взето какво мислят WWE по този въпрос и много интересно Оба Феми загуби своя тайтъл шот. Сет Ролинс срещу Роман Рейнс е мечтан сблъсък, но някакси историята беше завъртяна наопаки. Тази сутрин пък се проведе поредния епизод на AEW Dynamite, където MJF защити световната си титла срещу Марк Бриско в брутална битка. Знаем, че Бриско спечели на Forbidden Door правото да се бие срещу MJF за титлата. Там Андраде се обърна срещу MJF и Дон Калис Фемили. Каза на Dynamite тази нощ, Андраде каза, че е скъсал с Дон Калис и с семейството му и иска и той мач за световната титла, нещо, което беше нормално. Мисля, че Андраде е доста добър вариант за световен шампион на AEW и реален претендент.
Голямата новина тук е, че Кени Омега прие залога на MJF. Ако загуби матча им за титла на Beach Break следващата седмица, той никога повече няма да може да претендира за световния пояс в AEW, което означава според мен, че Кени Омега ще спечели този матч. Междувременно Хикару Шида се коронова като новата TBS шампионка след епичен Survival of the Fittest матч. Накрая останаха тя и Крис Статлендър с Персефани. Персефани беше елиминирана. Останаха Крис Статлендър и Хикару Шида. Хикару Шида в крайна сметка спечели титлата. Уил Оспри официално се присъедини към групата на Джон Моксли, Deed Riders. Кетча в момента е по-горещ от всякога. Напишете ми в коментарите кой е вашият момент от този епичен уикенд. Гледахте ли ги всичките неща? Те са си доста за гледане. Общо взето кетча в днешно време предлага много алтернативи. Напишете ми в коментарите мнението ви за това какво очаквате да се случи по пътя към SummerSlam, какво очаквате да се случи в AEW, в NXT и така нататък. Не забравяйте също така да ударите един лайк и да се абонирате за канала. Ще ви чакам следващата седмица с обзора на следващия епичен уикенд, който започва още този петък с разбиване.